Казвам се Николай Василев, може би не се познавам с почти никого от вас. Радвам се, че в рамките на събитието решихте да участвате в тази част от него между 2 и 3 часа. Понеже не знам точно каква е, не знам нищо сериозно за вас, да задам няколко контролни въпроса, за да се ориентирам каква е аудиторията. Вие всички сте ученици, почти всъщност, повечето се завършвате гимназия, нали? Интересувате се от университети навсякъде. Колко от вас ще кандидатстват в Англия, например? Така. В Щатите има ли някой? Няма. А останалите почти не вдигнахте къде? Добре. Има ли от американския колеж? Да. Просто питам само. Всички ли владеете добре английски език? Чакайте да видим. Кой владее добре английски? Супер. Кой владее втори език, освен английски? Браво. Трети? Чудесно. Окей. Сега ще ви кажа за какво предлагам да говорим днес. Имаме в тази зала от 2 до 3. Хубаво е да излезем преди 3. Като гледам часовника, може би планирам да говоря не повече от 20 на минути, след което ще ви оставя достатъчно време за въпроси, коментари. Това ми е, може би, 7 или 8 подобно събитие, така че знам до сега какво е интересувало хора като вас. Не съм писател, не съм и специалист по образование или подобни неща. Написах обаче трета книга миналата година, която се казва «Кариера или не?» с подзаглавие 10 фактора за успешно начало на кариерата. Иначе по професия съм икономист и финансист. Работил съм както в чужбина в 6 държави общо. Учил съм в 4 университета. В България съм работил в 2 правителства и сега съм в частния сектор в финансово-инвестиционна компания. Това е накратко. Написах тази книга, защото от моите многогодишни, може би 25 годишни наблюдения, разговори с стотици, не знам дали мога да кажа, хиляди млади хора в България и по целия свят, хора като вас, смятам, че не само в България и не само в Източна Европа, но особено в България, младите хора не са достатъчно добре информирани и ориентирани за това какво ги чака и във висшето образование, и след това, и изобщо как да се подготвят за една успешна кариера в комбинация със своето образование. Ако всички бяха супер добре подготвени, ако знаеха отговорите на всички тези въпроси, може би нямаше да има нужда от такава книга. Всъщност много от вас може да знаят много от нещата, които пишат в нея, но моите впечатления са различни. За кого е написана тя? Книгата не е някакъв много голям научен труд, може да я прочете всеки. Читателите казват, че езика е лек, т.е. всеки може да го прочете, да разбере всичко. Книгата е написана разбита на много части, 10 глави, много раздели, т.е. човек може да си прочете само тези, които го интересуват, даже може да ги прочете в разбъркан ред. Книгата е написана за всички, например, за ученици по-малки от вас. Естествено, малко рано би им било, ама могат да я прочитат няколко пъти през живота си, да се ориентират, да си припомнят някои принципи. Най-много е написана за хора като вас. Хора, които сега ще кандидатстват в университети, ще започнат университетите и ако правят горе-долу нещата, които съм се опитал да ви подскажа, според мен ще бъдат много по-успешни, ще бъдат по-готови за жестокия в световен мащаб пазар на труда, отколкото ако нищо от това не направят. А пък всъщност много от хората, които съм виждал през последните 25 години, повечето от тези неща са ги проспали и не са ги направили. Също е написана за преподаватели. Готвят ли университетите достатъчно добре своите възпитаници за това, което следва? Според мен не. Някои ги готвят много добре, например силните американски университети. И колкото повече се отдалечаваме от силните американски университети и вървим на други посоки на света, толкова по-малко ги готвят, според мен. Българските университети не чак толкова добре. И това съм го казал многократно на най-различни ректори и други важни лидери там, но няма достатъчно голямо развитие според мен последните 15 години. Написана е също и за хора, които са млади професионалисти, за хора, които са работодатели, такива като мен, които постоянно интервюрат млади хора и за родители, които имат деца, започвайки от ваша възраст и продължавайки по-нататък. Тоест, според мен, книгата има, в нея има доста универсални принципи. Най-лесното, което мога да направя е даже човек, ако прочете съдържанието, вече е разбрал голяма част от това какво ще каже цялата книга. А съдържанието е доста подробно. Книгата е малка, 120 страници, може да я прочетете за 2 или 3 часа, т.е. може да прочетете днес след обед, например. Най-добре е да
се разходим по 10-те фактора, както се казва в подзаглавието, които съм преценил, че са важни за вас. Те не са написани в някакъв особен ред, т.е. не казваме, че първият фактор е по-важен от петия, а може би съм ги написал по ред, по който може би хронологично се случват в живота. Затова първа точка е езиковите умения. Английският достатъчен ли е през 21 век? Сега вие не сте средностатическа извадка. Тук всички виждам, че говорите доста добре езици. Особено адмирации за тези, които вдигнаха три пъти ръка преди малко. Каква обаче е ситуацията с останалите? Последния път бях в два варненски университета. Аз съм от Варна родом, така че имам сантимент. Два варненски университета и в двата, аз между другото съм бил в университети български над 50 пъти в различни качества да имам подобни разговори, основно на тема кариерно развитие. Между 10 и 15% от студентите и в двата университета владеят английски. Да почнем от там. Има някои, които говорят и някакъв друг език, ама ръцете са супер уредели. 21 век, България, 12-та година в Европейския съюз. Нормално ли е това? Вие сте си направили труда да го научите английски, така че не сте вие, няма нужда нали вие да имате проблем с това. Сега, какво се получава? Повечето от хората, които научават добре английски, примерно са в някакви английски езикови гимназии, международни училища, американски университет, малко проспиват втори, трети, четвърти и енти език. Това се получава, това до някъде се получи и с мен, нали, като продукт на английска гимназия на времето. В днешно време един образован висшист с модерна професия по целия свят, ако има претенции нали, за професионално развитие, просто да бе нещо повече от средната статистика по света, е желателно да знае няколко езика. Това, ако го кажем на американците, няма да разберат, защото повечето от тях не знаят нищо. Азиатците ще знаят примерно английски, ще го научат супер трудно, много зле и горе-долу това е. Обаче западноевропейците средностатистически знаят два пъти повече езици от хората в тази зала. Ще имате съученици от Белгия, Холандия, Швейцария, Люксембург. Ще си припомните какво съм ви казал. Там средното е 4, а повече от там нататък вече започва бройката нагоре евентуално. Тоест, вие сте млади хора. На моя възраст да учите езици не е много добра идея. Чак толкова. Най-добре е, докато сте в университета, да понаваксате още. Който е научил 3 добре, затвърдете ги на силно професионално ниво. Който не, да навакса повече с 2-ри, 3-ти, ако може. Втора точка. Компютърни умения. Тук вие сте толкова, вашето поколение е толкова по-напред, че аз почти нямам какво да ви кажа. Единствено. Че компютърните умения България по много класация на първо място в Европа по ползване на социални мрежи или по ползване на интернет като човек от часа от младежите. Да, ама не това са компютърните умения само, които трябва да знаете. Може ли сега да ви питам колко от вас са ползвали PowerPoint? Вие сте друга селекция хора. Значи в повечето хора, с които говоря на ваша възраст, не знаят кой е PowerPoint и вие разбирате какво ви казвам. Средностатистическият западен или американски добър ученик, който ще ходи в добър университет, е много напред още от тинейджерска възраст с целия Microsoft Office, включвайки и PowerPoint, което е по-трудно от Word и Excel, нали? И с много други неща, които даже от тях аз може би не ги знам, защото имам толкова много нови неща. Но човек трябва цял живот и на моя възраст постоянно да се усъвършенства и никога да не изостава. Трето, сега идват важните неща, които според мен, ако някой не ви го каже, много от вас ще го пропуснат това. Някой от вас планира ли от сега, като отиде в който университет да отиде, може да е български, може да не е, да ходи на обменни програми и знае ли къде? Кой от вас е мислил по този въпрос? Страхотно. Има доста хора, които са мислили. Сега, вие пак сте малцинство. Преди 15-ти години, като задавах този въпрос в университетите, повечето от хората не бяха ходили на никаква обменна програма. После започнаха някои да ходят. Сега съм вземал статистики от Министерството на образованието. Вече доста ходят на обменни програми. Може би до към 20% от студентите, което не е малко в сравнение с 0 преди 20 години. Към вас имам следните коментари. От България се ходи на обменни програми предимно по програмата Еразъм в Европейския съюз. Няма лошо. Страхотно е това. Това обаче не е заслуга на българските университети. Всъщност, ако нямаше програма Еразъм, сигурно пак ще да има нула хора, които ходят на обменни програми. Нашите университети не фигурират в световните мрежи на елитните университети, които се обменят постоянно студенти. А от десетки години всички добри световни университети, някои от вас ви ще отидете в тях, и постоянно имат обменни програми с всички точки на света, може би с по 200 университета, има някои университети, които имат. И мой съвет към вас е,
едно от най-ценните неща в студентските години е човек да направи обменни програми. Ако аз се върна на вашите години, бих искал да направя три. Ако може, трябва да направих две. Но даха други години. Ако вие може да направите поне две, в бакалавра ще сте шампиони. Ако направите поне една, е добре. Ако не направите нито една, то не че е зле, ама сте изтървали възможности да видите други континенти, други университети, други преподаватели, други школи, такива научни школи имам предвид. И просто да съберете повече международен опит. И тук съм описал защо според мен това е важно. По възможност, ако сте студенти в Англия, не отидете в Холандия. Нали? Тя е с влака на... ще отидете в събота преди обяд до Холандия. Идете на 10 000 км, ако може. Калифорния, Южна Америка, Източна Азия са интересните за вас места. Четвърта точка. Професионалните стажове по специалността през цялото студентство. Колко от вас до сега са работили нещо? Каквото и да е. Някои са работили. Колко от вас са работили по специалността, която искате да учите? Примерно, ако ще учите медицина, сте били в болница, а не в пицария. Има няколко човека. Страхотно. Сега. В някои държави това е абсолютно задължително и е нормално. Хората от тинейджери марш да работят, първо да съберат малко парички, което е важно за всеки, и второ, по-важно е да съберат професионален опит в областта, която ги интересува. Трудови навици, контакти, работно време, спазване на срокове, умения, знания, проблеми и всякакви неща. Значи, в идеалния случай, най-добре човек, студент, бъдещ студент като вас, още преди университета да е направил примерно 3 стажа, горе-долу по специалността, която иска да работи. Горе-долу, ако може. Ако не ги е направил до сега, някой от вас ще отидете в университети, където това е задължителна част от учебната програма. Жена ми, примерно, е завършила университет, където първо трябваше да има 2 обменни програми задължително, и това е част от програмата, и моля да научи 2 нови езика, което тя направи. И второ, да има 12 месеца, което 4 години по 3 месеца означават всички летни ваканции от край до край, платен, неплатен стаж по специалността, където и да е по света, каквото и да е, но да е нещо. И там хората го правят. Повечето от вас обаче ще отидат в университети, където това не е задължителна част от учебната програма. Университета, ако не ви накара на сила, повечето от вас няма да го направят, ако някой не им каже. И знаете ли какво се случва с средностатистическия български студент, който отиде да учи в средностатистическия български или чуждестранен университет? Ще срещнем с вас тук след 3 или 4 години, зависи колко е голям бакалавъра. Ще ви попитам колко от тези неща сте направили. Вие сте по-светнати и ще сте ги направили. Хората, които не са на този форум и учат в момента в един малък български друг град и отидат в един малък чуждестранен университет, няма да са направили нито едно от тези неща. Те ще си мислят, че като са изхарчили парите на родителите в чужбина и са получили някакво образование с някаква диплома, са много готови за целия свят и се окаже, че не са. Защото няма да знаят елементарни неща, няма да имат никакви трудови навици, няма да са видели достатъчно свят, няма да знаят да знаят достатъчно езици, никакъв професионален опит. И ще се оплакват от държавата, от правителството, от вселената, от по-големите от вас, че света е лош и никой не иска да ви вземе на работа. И ще ви кажа кое е нормалното изречение. Нормалното изречение, което всеки човек казва на 24 годишна възраст, е следното. Аз съм завършил висше образование, но насякъде се търсят хора с опит. А аз как да имам опит, като току-що съм завършил? Аз ако съм на 28 имам 4 години опит, няма да имам този проблем. Ами ето сега ви го казвам, че проблема всъщност се връща обратно бумеранга при вас. Опитът се събира човек, като е на 16 години един месец стаж, на 17 години един месец стаж, на 18 години един месец стаж, след първи курс 2-3 месеца стаж, след втори курс 2-3 месеца стаж, след трети курс 2-3 месеца стаж и по време на учебната година парт-тайм, да не прекалявам с фул-тайм, парт-тайм работа по специалността, докато човек е студент. И човек, като се направи на такова CV на 24 годишна възраст, няма работодател като нас, който да му каже, че ще идваш тук без никакъв опит. Защото вие сега смятате, че сте заети и нямате свободно време, да ви светна, питайте по-възрастните от вас в тази зала или вкъщи, никога до края на живота си няма да имате повече свободно време, отколкото когато сте били ученици или студенти. Никога повече няма да имате толкова свободно време. И в най-трудния университет, с изключение на най-трудните американски университети, ако искате да работите по 20 часа на седмица, това няма да ви направи по-лоши студенти, ще ви направи по-добри студенти, ще бъдете по-големи отличници, с по-голямо самочувствие, с по-големи възможности в портфела и по-добри за пазара на труда след това и ще бъдете 3 пъти по-успешни от другите заспали студенти, които основно ще пият бира през тези 3 години. Пета точка.
професионални стажове в чужбина. Какво имам предвид? Ако някой е студент в Германия, както някой от вас спомена, много е хубаво да направи стаж в своя град. Примерно студент съм в Бон и имам стаж в Бон. Това е страхотно. По-добре, отколкото студент съм в Бон и нямам стаж в Бон. По-добре, студент съм в Бон и имам стаж в Берлин. Страхотно да видя друг град, по-голям град, да видя там как работят, какво има там, други фирми, големи световни бизнеси. Още по-добре, студент съм в Бон, имам стаж в Лондон. Друг език, друга държава, съвсем различна школа за почти всичко. И все пак тук говорим в цялото земно кълбо, говорим за ей толкова разлика между Бон и Лондон. То се пътува с кола за един ден. Ами стаж в Нью-Йорк, стаж в Хонг-Конг, в Сингапур, в Буенос-Айрес, в Сеул. Вие, повечето от вас очаквам да не са мислили никога по този въпрос и никой до сега да не ви го е казал това нещо. Нормално. В нашата фирма имаме, годишно имаме 15-ти стажанти като вас и чужденци. До сега сме имали 10 ученици, дори в момента имаме ученици от 9-ти клас на стаж при нас. Имали сме българи от целия свят студенти. Почти нямаме българи от България, да попитам защо, защото никой не им казва, че трябва да правят стажове в България. Не кандидатстват от българските университети, съответно ние не вземаме много от българските университети. Имаме и чужденци от различни части на света, които идват при нас на стаж. Четирима от нашите стажанти, след като са ни били стажанти, някои от тях с наша помощ, а някои без наша помощ, бяха на стаж в Хонг-Конг. Защо? Ами защото ние им казахме, че това е хубаво. Ами в Хонг-Конг вече няма и визи. По мое време ние в Румъния не можехме да отидем. Сега вие може да отидете в Полинезия, ако искате, без виза. Ако някой не ви каже, че това е хубаво и че е възможно, вие няма да пробвате. Обаче аз ви казвам, възможно е, 21 век, имате паспорт, с който се ходи в 150 няколко държави без визи, светът в момента е достъпен за вас, ходете на другия край на света на стаж. Лесно ли е да се намери? Не. Обаче ако никой не ви каже, ако не пробвате от сега, то и след 10 години няма да е лесно да го направите. Тоест, петата точка беше стаж не там, където сте, а там, където не сте. Включително това включва обменна програма в Шанхай. Страхотно. 3 месеца стаж след това в голяма китайска или световна компания. Така се го представя. Шеста точка. Най-тежката точка, на която е посветена почти 20%, са посветени 20% от тази книга. Вижте, няма да имам време да ви обясня. Писал съм някои неща как се пише CV и съм дал примери как не се пише. Значи, давам следния пример, ще трябва да ви го повторя. Ще ви дам друг пример. Някой от вас играл ли е бейсбол през живота си? Страхотно, имаме 4 души, които са играли бейсбол. Аз съм гледал веднъж през живота си бейсбол в Нью-Йорк на големия стадион. Признавам си, скучно ми беше, не го разбрах, не съм играл, не знам правилата, бих ли ходил отново? Не. Просто не е моят спорт, нищо не разбирам от бейсбол. Нали, всяко българско момче рита футбол, това нова, разбира от футбол. От бейсбол аз лично не разбирам. Сега да ви кажа следното. Колкото европейците разбират от бейсбол, според мен толкова разбират и от писане на писане на добро CV. Така го смятам. Някои от вас ще отидат в Великобритания. Те са на второ място, според мен, в света по писане на CV, много далеч от американската школа. И колкото повече се отдалечаваме от Лондон, отиваме в други посоки, продукта, който идва от средностатистически европейски университет, за мен не е добър, а продукта, който идва на изток от Виена, просто няма смисъл човек да го гледа изобщо, защото този спорт не се играе в тази част на света. Казвам го много драстично, имайте го предвид. CV-то не е нещо, което човек може да се направи майтап с него. Чувал съм студенти ми казват, ама аз тук за един час или за един ден ще се направя CV-то. Това е все едно, аз съм художник и за един ден ще си приготвя портфолиото от 100 картини, които съм рисувал и ще се явя на международен конкурс. Не, последните 25 години си го правя това портфолио. CV-то е нещо, което трябва, ако го нямате до сега, ще трябва да започнете да го пишете днес. И докато станете на моя възраст, всяка година, всеки месец трябва да усъвършенствате всяка запетайчица, всяка точица, всяко тиренце, всяко милиметърче и да произведете шедьовър, който, значи, през мен са минали 4-цифрен брой CV-та през живота. През последните 3 години съм харесал 2. Какво означава това? Означава CV-то, като всяко нещо на света, започвайки как изглежда един човек, как изглежда една картина или как изглежда едно CV, има 2 характеристики, според мен, основни. Това са форма и съдържание. Значи, погледнете един човек, може да е мъж или жена, за по-малко от секунда човешкият мозък казва, този човек ми харесва или не. За по-малко от секунда.
Ако погледнете една картина, според мен за по-малко от секунда, примерно ето ще взема назаем това, човек може да каже тази корица ми харесва или не ми харесва. На мен примерно ми харесва, да кажем. Една секунда ми трябва, няма какво да пиша дисертация върху този въпрос. Човек като погледне едно CV, човек като мен, който се интересува от тази тема, като го погледна веднага виждам човека мърляч ли е или е това, което търся. 1 на 100, като погледна едно CV, казвам, изглежда добре, дай сега да стигнем до съдържанието и да го прочета. Вие смятате, че някой ще ви прочете CV-то през живота си, да ви каже грозната истина. Чувал съм следните световни проучвания. Средно HR директорите на големите фирми гледат 7 секунди всяко CV, което означава 2-3 секунди за да шкартират 90% от тях и 15 секунди средно за да видят най-добрите и да вече да ги сортират кого ще интервюираме, кой ще го интервюира и така нататък. Смятате, че това е невъзможно? Ако на някой от вас баща му или майка му е ортопед, предполагам, че след 5000 рентгенови снимки на счупени крака, добрият ортопед поглежда снимката и казва, крака е счупен. Как разбра? Ами аз съм добър ортопед и аз веднага виждам, че е счупен. Това, че вие не разбирате от рентгенови снимки, вие не сте ортопеди просто. Така и всъщност, кой ще ви прочете цялото CV? Според мен никой. Ще ви го прочете само някой, когато реално ви вземе на работа да се поинтересува. Когато ви извикат на интервю, няма да го прочетете, да го прочета цялото. Но веднага ще видят как изглежда. Останалото съм ви го казал на 23 страници в тази книга. Много е тежко положението. Ако искате да бъдете средностатистически студенти в средностатистически университети, направете си средностатистически CV-та и след 5 години се оплаквайте, че поредната държава и поредното правителство нищо не прави за младите хора. Но тъй като тук не сте средностатистически, мисля, че разбрахте какво ви казах. 7-ма точка. Готови ли сме за интервю? Само с 2 думи. Повечето университети изобщо не готвят хората си за интервю. Това е скил, който хората нямат. И първите няколко интервюта, на които човек отива, се проваля, защото не е готов. Като направи 55 интервюта, на 56-то ще е супер шампион. Обаче въпросът е как да пробием на първите. Става с подготовка, с умения, с опит, с съвети от други хора. Тук имам 2 страници съвети, те са едно малко начало. Иначе има книги по-големи от тази, само за интервю. 8-ма точка. Социални мрежи и имейл адрес. Вашето поколение е по-добро от нашето по тези неща. Само от мен кратките съвети. Нищо неприлично и непристойно не трябва да има във вашите социални мрежи. Ако искате да бъдете професионалисти, дръжте се професионално от тази възраст. И имейла ви, ако тинейджерския ви имейл би бил човката, тиганчето и така нататък, както примери колкото искате, защото горе-долу такива са 80% от вашите имейли. От сега нататък те трябва да бъдат други. Ето, пример, как се казваш? Димитър. Фамилия? Алексей. Добре, Димитър Алексеев е едно средно популярно българско име. Сигурно са заети част от имейлите, от рода на, представям си го, Димитър.Алексеев, написано по правилния начин Алексеев и Димитър също, защото може по 8 начина да го напишем, нали така? По правилния начин, по който е в паспорта, който съвпада с Facebook, съвпада с LinkedIn, съвпада с CV-то ти, съвпада с дипломата ти, с кредитната карта и в имейла съвпада също. Ако има свободно dimitar.alexiev@gmail, hotmail, yahoo и каквото си искаш.com, го използвай. Ако няма, ще трябва да бъдеш по-изобретателен, примерно dimitar.initial.alexiev или нещо друго, като помисли какво, но ако е Снежа Фолка, в нашата фирма това CV приключи в момента, който видяхме имейла. Получавали сме такива CV-та, нали? Така, продължаваме. Ще прескоча 9 и ще отида на 10. И ще погледна часовника. Мисля, че се движим добре. 10-та точка е роля на професионалните контакти и думата е нетворкинг. Какво съм се опитал да кажа тук? В България и в Източна Европа, когато говорим за връзки и връзкарство, 100% от хората смятаме, че това е нещо негативно. Примерно, той човек не става, ама те го взеха с връзки. И това е нещо отвратително в нашия така менталитет. И аз така смятам. Нали? По-добре е човек да го вземат заради неговите достойни лични постижения и така нататък, отколкото с връзки. Сега, за моя голяма изненада, когато бях студент в Щатите, разбрах следното. Че там не знам думата връзки, как се казва, може би думата connections, ама някакси нюанс е друг. Там се използва думата networking, което вие сте знаете тая дума, и там интересно се смята за нещо положително. Ама всъщност ти как по друг начин смяташ да се намериш работа, да се така реализираш някъде и да правиш кариера, ако не с networking? Ама какво лошо има да си networking? Примерно, ако човек е спортист, сега
Кой ще стане най-добър футболист? Който си стои вкъщи, гледа телевизия, играе електронни игрички и казва, аз искам да стана футболист, или човека, на който чичо му е треньор на Левски, братовчет му тренира в ЦСКА, той всеки ден ходи на стадиона да гледа какво става, познава половината от националния отбор. Аз имам един братовчет, далечен братовчет с увреждане, обаче той по някаква причина се познава половината от националния отбор и те го познават. Не знам точно как, но защото той обича там да ходи в тези среди и може да се каже, че има връзки в тази сфера. Това нещо лошо ли? Ами не знам, според мен не е лошо. В американската литература ще видите, че казва се, че две трети от работните места се намират с нетворкинг. Сега ще ви кажа, ще ви дам примери. Моята студентска мечта беше да работя на Уолл Стрийт или втори вариант в Ситито в Лондон. И двете ги направих на млади години. Как се намерих първата работа на Уолл Стрийт? Също аз започнах в Токио, продължих в Нью-Йорк. Ами, бил съм много добър, нямал съм никакви връзки. Какво да направя? Защото съм много добър, ще ме вземат на работа в Токио. Good luck. Това, което направихме обаче, е, че съм бил амбициозен, нали, за времето и университетския преподавател, който се занимаваше с career development, използвам вече чуждици, защото виждам, че ги разбирате, той, другите студенти бяха заспали и не са искали помощ от него от първия месец на университета. Обаче аз бях първия, който е поискал помощ, след като 20 пъти ми надраска CV-то, за да стигна до самочувствие да напиша тая книга за CV-тата, след като най-накрая го одобри, че няма да го излагам с по-лошо CV, го даде на няколко възпитаници на тогавашния университет в Япония. Един от тях ме покари на интервю и останалото вече беше моя работа. Ами ако не беше го дал това CV, как щях да се намеря първата работа? Ами не знам, както всички останали, по-трудно. Това нещо връзкарство ли? Ами не знам, аз не съм ги познал тези хора. Това нещо се нарича нетворкинг. Човек учи в някакъв университет, роден е в някакво семейство, има познати, които имат съответно, примерно, професии като медицина и право са доста наследствени, т.е. 50% от хората, които учат медицина, сигурно родителите им са лекари, работят в болници, те са директори или собственици на болници. Еми, кой ще се намери най-добра работа? Еми, сетете се сами кой. Това нещо е положително и се нарича нетворкинг. Тоест, вие имате два варианта. Единият вариант е да се оплаквате, че нямате професионален опит, че нямате контакти и връзки и да обвинявате, че Вселената ви е виновна, търсете си друга Вселена. Това е единият вариант. Вторият вариант е използвайте Вселената така, каквато е. Създайте си контакти следващите 5 години и се намерете работа на Уолл Стрийт или в болницата в Берлин, ако това е вашата мечта. Или в София, или в България, разбира се. Така, с това смятам да приключа и да ви малко логистични неща. Сега, не очаквах да ви кажа такъв интерес, благодаря ви много, че дойдохте. Започнаха да ми се изчерпват запасите от книги, почти нямам повече, затова ще направим следното. Оставил съм ви тук 30 и няколко книги, който желая, не е задължително, безплатно да си вземе, просто ще ви дам от моите. Който не успее да си вземе, пък желая, може да направи две неща. Едното е да си ги купи от книжарница Сиела или от други книжарници за по 10 лева. Ако не може да ги намери, оставил съм една купчинка визитки да ми пише, мога да ви потърся къде има такива книги. И още е друг вариант, ако ми пратите имейл, ще ви пратя тази книга безплатно по имейла, тя е свободна за разпространение. Аз, както виждате, нямам комерциален интерес. Така че си ги може да използвате, да четете в електронен вариант, ако желаете. Заповядайте с въпроси и се представете, моля. Давай. И исках да ви питам относно опита. Понеже казахте, че е добре още от 16 години, 17, 18, и ако на 16 години още не сме сигурни какво точно искаме да работим, вие казахте, че е по-добре стаж да бъде по специалността, която ще учим, какво можем да направим или препоръки? Десети. Добре. Значи, нормално е, ако някак си можехме предварително да си знаем целия живот, можеше да бъде по-лесно, но нямаше да бъде интересно. Аз лично чак предпоследната година в гимназията си смених за пореден път мнението, какво искам да уча. Преди това можеше да бъде астрономия, лингвистика, информационни технологии. Накрая избрах икономика и финанси. А всъщност в рамките на икономическите науки, чак трети курс студент разбрах какво е финанси, говорим за много стари времена. И чак тогава си избрах професията. Тоест, това, че на тая възраст не знаете, не е фатално. В такъв случай, ако човек не знае още от 7-ми клас, че иска да става лекар, защото и майка му е лекар, ами е като повечето като нас, които не знаят точно какво искат да станат,
не е фатално човек да събере стажове и опит в сфери, които няма да са точно неговата професия. Това може да е неправителствена организация, или благотворителна организация, или някаква международна организация, или някаква образователна институция, или някаква фирма, защото човек да придобие корпоративен фирмен опит е полезно, дори после да стане учител по география. Нали пак е полезно? Така че каквото и да правите е по-добре, ако само си губите времето и изкарате една страхотна ваканция, е много интересно, но от гледна точка на кариерата не е много добре. Това дава ли някакъв... Поне доколкото разбрах, че имате при вас деца от 9 или 10 клас и гордо с, как, с какво се занимават или какъв стаж предлагат? Да. Значи ние сме малка фирма от 19 души, ако си спомням правилно. Годишно имаме около 15 стажанти, което е много напрегнато за нас. Тоест, ако ги питам младите ни колеги, нали те младите ни колеги, те повечето са по-близки до ваша възраст, колкото до моя. Тук ще ви представя Глория, най-новата ни колежка. Тя миналата година завърши университет в чужбина и сега работи при нас. Значи за нас голяма полза, както може би предполагате, няма. Ние го правим, защото е добре за учениците и за студентите. Ние сме били ученици и студенти, знаем колко е лошо, като никой не иска да те вземе на стаж или на работа. И го правим за тяхно добро. А пък децата, които идват при нас, са супер амбицирани, много са умни. И това ги изстрелва по-нататък за следващи други успехи в други компании. А най-добрите ни стажанти на времето, 5 от тях работят сега при нас фултайм. Не можем да кажем, че може да вземем всички. Ние сме финансово-инвестиционна компания и се занимаваме с инвестиции в ценни книжа по целия свят. В 55 държави сме инвестирали. Имаме клиенти от 30 държави и нашите 19 служители са завършили университети в 11 различни държави, което ви показва какъв, колко ценен и страхотен екип имаме. Според мен в нашата сфера имаме най-добрия екип в България. Антон, родител на тинейджър. Безспорно всички съвети, чел съм книгата, прекрасна е, препоръчваме на всички. Как се преодолява бариерата, тъй като винаги е по-лесно човек да гледа телевизия или филми, отколкото да предприеме тези стъпки? Гледа точка на родители. И двете. Аз имам две по-малки дъщери от вас. Борбата с електронните устройства е загубена от страна на родителите. Тоест, ако децата ги оставим 100% от времето се занимават с електронни устройства, телевизии и други неща, сигурно много от тях ще го направят. И трудно се побеждава това нещо. Значи, според мен децата все пак се поддават на някакъв вид насочване и на тях подобни неща биха били им интересни. Какво бих искал моите деца да направят, докато станат на ваша възраст? Първо, ние ги водим на летни училища по целия свят всяко лято. Това за тях е много интересно, те го обожават това нещо. Учат езици, добре, ходят в силно училище, добре. Голямата ми дъщеря, която е на 11, обича да е в нашия офис и да помага. Като я попитаха предния път какво и каква иска да стане, единия път беше казала, искам да стана или заместник директор, или помощник секретарка, което беше страхотно. Втория път каза, че иска да стане художничка и аз си представям как, нали, аз съм финансист, тя е художничка, нищо не мога да й помогна особено, освен с общите съвети, които са валидни за всички професии. Според мен трябва децата от малки да бъдат насочени да правят полезни неща, които със сигурност ще им бъдат полезни, независимо от тяхната професия. Да някакъв вид стаж, прекарано време в някакъв вид организация, бизнес или държавна или неправителствена, винаги е полезно и според мен на децата ще им е интересно. Ако има някой възможност в чужбина да прати децата си да направят нещо подобно, примерно да помагат на някой познат в неговата фирма, е по-добре, отколкото да не правят нищо. Там пак има филми, там ще гледат филми, нали? Но според мен от малки да бъдат насочвани с някакъв процент шанс за успех. Не знам друго какво да ви кажа. Здравейте, в случай, че имаме ориентация и идея за професионалната сфера, в която искаме да се занимаваме, как да си потърсим стажа, как работи самия механизъм на стажовете? Ти какво искаш да учиш? Информатика. Супер, това е благодатно. Ако беше ми казал
примерно, изобразително изкуство, ще ти кажа, че много не знам, освен да се познаеш с някои художници и там нещо да правиш, нали? Но информационните технологии са една от най-добрите сфери в момента за търсене на работа по целия свят. Сега ще дойдат други времена, където нещо друго ще е много модерно. Трудно е да се каже. Вие сте чували коментари, че след 20 години нашите деца ще работят професии, от които половината днес ги няма. Половината някакви нови професии от рода на някакви нови видове биотехнологии. Той в моята професия се появи финтек, което преди 10 години го нямаше. Нали, ще се появят всякакви неща. Роботики, космически изследвания. Сега, информационните технологии е доста универсална сфера, защото по целия свят, включително в София, във всякакви видове организации и бизнеси има много работа за тази професия. Значи, изключително лесно е. Всеки български студент в София, ако желая в момент 100% от тях, може да се намери работа в IT сектора в София, колкото иска. Може по 50 часа на седмица да работи. Абсолютно е възможно. В света е същото. В големите градове повече, разбира се, отколкото на село, нали? Но става с амбиция, с контакти, приятели, професорите да те препоръчат в някоя частна фирма, в университета идват фирми да се презентират, пращане на CV-та. Тоест, това е един безкраен процес. На времето, както смятам, че съм доста светнат в тази сфера, след като завърших втория си бакалавър в Щатите, пропорцията каква беше? Подадох 96 CV-та, получих 3 интервюта и едно предложение за работа. Ами тази една фирма, ако не бях пратил там, как щях да... Всъщност ще остана без него, без това предложение за работа. Човек като пробва доста пъти се научава и става все по-добър. Горе-долу това е. Всичко друго ще го научиш в реалната практика. Да. Ма страхотно. Значи в София в момента има, не знам точната цифра, но предполагам около 100 000 работни места, свързани с тази сфера. Малко или много. Нали, там всякакви видове кол-центрове, аутсорсинг, IT-компании, плюс всички останали бизнеси, включително и нашата фирма, които имат, всяка фирма има компютри, всяка фирма има разни интернет, облачни услуги. Тоест няма фирма или дори държавна и каквато и да организация, която да няма нужда от такива специалисти. Просто реши какво искаш, отиди, шанса е да се заинтересуват. В книгата казвам нещо, което не знам дали ще ви хареса. Не най-важният въпрос е дали съответният стаж е платен или не. При нас са идвали студенти, завършили MBA, т.е. магистър по бизнес администрация от Щатите, т.е. това е доста за мен, доста високо образование, завършили магистри и пак идват за нас, при нас за 1-2 и повече месеца безплатно на стаж, защото за тях е по-добре да съберат съответни опит и знания, отколкото някакви джобни пари, които ще получат. Нали, парите са много важни, но след време не парите ще са най-много важни, а другите неща. И друго нещо, което казвам в книгата, което надявам се, може би ще ви хареса. От моя опит има изключително слаба връзка между финансовите възможности на родителите, например, и какво постигат децата. Според мен връзката е много слаба, корелацията. Виждал съм всякакви примери. Родители с огромни възможности, всичко възможно правят за образованието на децата и за тяхното развитие и те постигат много. Има родители с огромни възможности, които не знам точно какво правят, ама децата им не постигат много. Според мен родителите нищо не правят от това, което е описано в тази книга, или може би не знаят точно какво трябва да правят. Тоест да платиш на детето си скъпите учебни такси в Австралия, в Швейцария за скъпо училище в гимназията или за пращаш го на университет в чужбина и смяташ, че това си изпълни родителските задължения и детето ще се реализира успешно. Не е така. В същото време има хора без никакви финансови възможности, които постигат много. Сега не знам с гордост да ви го кажа, по-скоро като факт ще ви го кажа. 90-та година, по-големите знаят какво беше 90-та година, вие нямате никаква идея за какво ви говоря в момента. Тогава се промени света в Източна Европа изцяло. Аз заминах студент в чужбина с 7 долара. Няма, моите родители нямат нито 1 долар. 7 долара имах всичко, което имат. И според мен, ако са ми дали 70 000 долара, което тогава са ми звучали като 70 милиона долара, сега не са толкова много пари, аз съм нямал да успея повече, напротив, щял съм да бъда по-мързелив, нямал да нужда да работя, нямал да нужда да се боря, да покажем на чужденците, че сме по-добри от тях. Според мен ще има обратен ефект, така мисля. Тоест, за мен човек може да постигне целите описани в тази книга и без да има големи финансови възможности. Може да ги постигне сам. И да ви кажа, по-сладко е, по-добри са резултатите накрая.
Чакайте да погледнем часовника. Може би за последни минутки коментари, ако имаме, за да освободим залата за следващите. Добре, тогава от мен. Първо, благодаря за голямото внимание. Второ, успех ви желая каквото и да направите. Ако прочетете книгата, вижте главата «Да се върнем ли в България» и ви давам веднага отговора в заглавието. Разбира се, че да. Ще се радвам да се виждаме и засичаме във всякакви положителни моменти. Желая ви успех във всичко, което правите. Благодаря много.